Тапанар! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Squid Game. Преди да започна, искам първо да се извиня, че днес няма да има лайв, тъй като съм малко болен и изобщо не ми е добре. Та, единственото нещо, което направих днес е да снимам този клип и сега го оправих и ще го пусна да се качва. Така че ако искате още Roblox, Squid Game или каквото и да било в Roblox, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк. Освен това, може да напишете в коментарите коя игра желаете да цъкам в следващия епизод на Roblox. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще откриете горе в описанието. Сега ви пожелавам приятно гледане. Еми така е, като се бавиш, аз си бях пуснал запис и го спрях. Като се бавя, добре, извинете, моя грешка. О, имам братче, който има яка раница между другото, така пак роботизирана. Влезе ли? Да, ви момче, бягай натам, тичай, бягай. Тичай, квадратен човек. Мале, лобито е претъпкано. О, някой си е купил това за 50 000 човек. Аз имам 3500 в прасенцето. Аз две и нещо. Беден си. Какво бях си купил, бе? Нещо бях си купил, че съм толкова беден. Аз си купих запалка. Нещо ти слабо. А, не, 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 всъщност не запалка. Нещо много по-полезно си купих от запалка. Да, знам кое си купил. Нож. И какво си мислиш, че аз нямам ли? Съколим ли? Я да видим, ще ли късмета да ми предложат за втори път да съм гард? А, има един, който е платен гард, ясно. И този път не получих това сладко предложение. А, някакъв е фронтмен, ето го. Брат, това момиче как вижда, бе? Ех, какво станава, бе? Фронтмен е някакъв си... Аз не знам. Ама има доларчета. Явно е някой заможен човек, който оцелее, ще получи скромната награда от 0 долара. Фродо, мисля да ги спечелим тия 0 долара, какво ще кажеш? А, някой се гътна! Как? Човек, някой мръв преди да сме почнали. Да не си ти случайно и пак да изникнеш на края на играта. Веднъж ще се случи. Ма, сигурно за трети път ще бием споко. Така ли? Сигурен си? Не мисля. Що му казваш? Сега ще умреш на бискитите и ще видим по принцип. Няма, няма, не бой се, аз вече съм про там. Вече съм... Пробил и взе три за палка. Мисля, че съм като Гордън Рамзи. И... Да, добре. Една бисквитка няма да... А? О, и той ли играе с нас? Не, аз ще сказвам, не съм не знам какво прави. Трябва да прави нещо по-специално. Не, няма го, не е тука. И беше тука, бе, може да е лефа. А, ето го, да, ето го, фронтмена. Здравей. Този май просто си минава без да умира. Ти няма да разбереш, ама аз ще разбера. Така ли? Гледай сега как умират половината. Виж, Дора, изследователката е до мен. Къде бе? Я, има момиче с такова. Като с руска шапчица. Светлана 2017. Бягай нашето момче. Да, да. Да, да. Имаха бая време между другото. А! Брат, мене тия ме стресират като стрелят. А! Не! Дора! Дора умря. Не! Ау, пръснаха я. Аз минах. Ето я Дора. Дорче! Иса! Откъде ще ти намерим заместител? С толкова голям умствен капацитет. Крий тялото, крий тялото! Не заслужава да я опаковат. Опа, Гангнам Стайл! Аз нямам ръце. Затова ми е толкова трудно на бисквитките. Защото съм с две щипки. Ау, фронтмена умря! Как? Опаковаха го веднага! Не знам, аз мисля, че спечелихме мале виж наградния фонд. Ям. То съм на половината. А, жив е! Този си е изценирал смъртта като теб. Кефиме, че вече избираш, а не да. Автоматично.
Добре, аз предлагам трето за щастие да си взема. Аз па пак ще избера четвърто. Виж, че съм сам даже. Е, сега ще дойде някой, не бой се. А, ето. Не. Оставим пак. Я да видим. Ти какво искаш? Себе там. Но виж, че съм сам. Да дойде ли? Да дойде. Не. Стой там. Опа. Опа. Аз съм единствения с хубаво. Mm-hmm. Ето го, Акин. Да. Гледай са звезда, гледай са звезда. Той го пуста. Ето го, Найтбот е при мене. Така. Така. Чедър. Айде. Звезда. О! При най-многото беше звезда. Кръг. О! И на тебе какво е? Триъгълник. А. Лера, аз кръгчетата ги мразя. Те, дето бяха най-много им се падна звездата, човек. Тя не е трудна. Кръгът е труден. Не, вярно. Звездата и чедърът са най-кофти. Кръгът е елементарно. Определено. А ти каза, че при мен ще най-лесно. А! Ще боли да видя отдолу? А, окей. Само да ти кажа, и кръгът вече е лесен. Мари, те са го направили супер смут, човек. Мисля, че са го преработили преди, не си спомням да беше така. Някой умря ли? Mm-hmm. Абе, кръга защо е толкова голям? Човек, буквално е адски голям. Добре, направих я. Без никакви проблеми. Айде, вземи тъс бисквитка. Мале, колко хора умряха. Трима, четирима пакетирани виждам. Толкова бяха най-много на... Шестима. Чедърите и на това другото. Колко са 18 човека, 9400 искам. Единия гард май е българин. Българка даже. Гад ти ли? AnyBG, смисъл. Къде? В чата написала AnyBG, смисъл. Какво друго ще е BG, освен... А, да. Останаха два гарда, другите лефтаха. Бързо, бързо, бързо! Добре. Не успях. Как бе, не ме ебавай, видяхте, мизерник. Точно пред мен си. Бах ти, гадината. Лъжлива. Давай ни. Кефе ме, какво го пише, чай се, като сме почнали. Ние ги съсипахме. 30. Какво това е ясно? 30. Колко човек сме? 2, 4, 6, 8. Половината, 8. 11 хиляди. Фродо, нали знаеш колко ще ми отива тази сума? И остават 11 човека, нали знаеш това на който сото? А мене, това дай че аз ще го спечеля. Ти си 111, мизерник, даже 1011. Е, пак? Не, но това ми пише 111. 1111 съм. И виж, тук има две пак 11. Тъй, че моя град, нали знаеш. О, марбалите! Брат, аз си мислех, че сме на стъклата! Сега ще се падам срещу тебе. А, не, само да не се падам един срещу друг. Нали спомниш миналия път какво става? Какво? Сега ще е обратното. Беше ме убил. Предателството. Бум! А, също момиче съм. Също нека фарадно. Slin knock out half of your enemy's marbles. If no one has won after 10 rounds, whoever has the most marbles will win. Аз съм първи. И аз съм първи. Така. Една топка за мен. Дано тази се провали някъде. Хайде моето момиченце. Аааа, тая фъкъп на тази изкара топката настрани. То май пък е фъкъп. А не, не е фъкъп, окей. Добре. Еми... 2 на 0 за мен. Има проблем обаче, топките малко се изкривиха. Чакай, какво не ми засече? Не ми зачете топ... А, зачете ми. Мале, изкарах ся къла. Тази сега ще разбие някоя от тия. Това може да го изкара май. А, не го мръдна. Тази не знае как си играе. Как стигнала до тук, за бога? Добре, аз предлагам да направя така. Леле, почти го изкарах! Леле, почти го изкарах! Ужас, май се предсаках обаче. В права линия човек изкарах едно. Не трябва да го изкарва това. Моля ти се, не дей.
Че много тежко се прецаках тука. То по-добре да не бях стрел... А, тя ги изкарва настрани, добре. Тази да не бима да си плати за втори живот. Че нарочно ми ги изкарва. Нямам никаква идея. 3 на 0 е за мен, е. Би трябвало победата да ми е в кърпа вързана. Фронтмена наблюдава. Саши ги разбия с... О, тя ги разби... Мале, добре, изкара първата си топка. Сега обаче аз ще изкарам четвърта. Така. Добре, изкараме четвърта. Тя ще може да изкара не, тази. Не, изкарах. Айде, то да се гътна. Нещо май се препоти, Фродо. Не, просто много бързам. Много по-добре да ти да си втори, отколкото да си първи. Да, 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 много по-добре. Опа, на тази ни се получи окей, аз си изкарам пета топка и печеля. Защо, просто... защо му убива? Чао, господин Фродо. А, аз почнем да игра тази игра. Той е по преценка. Не, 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 аз почнем да игра. Май, 12708 човека. Как 8 бе? Бе, ето аз ти казах, тая нарочно не играва, тя си е платила да е жива. Те си плащат. Фро, колко човека тръгнахме на това? На марбалите? 11. В момента сме 8. Прави му сметка колко са умряли. All of you must cross the glass bridge to win this game. One of the glass panes on each side will be made of tempered glass, while the others will not. Ако никой не ме блъска, ще стигна до финала. Така, дясно. 1, 2, 3, 4, 5. Петото в дясно, помни. Няма нищо да пълна тази игра на струва. Айде бе, моля ти се, помогни. Ляво. Четвърто ляво. Записвай ги в Дискорда. Опа, добре, тази падна. А, двама фелнаха джъмпа, човек. А, този защо ме сочи с какво? А, той има топка. Ясно. Това е в дясно. Така. Трябва да видим това отпред какво е. 2 минути. Ляво, дясно. Така си направих половината игра. Опа. Тука мисля, че са подред дясно. Не съм сигурен. Мисля да си използвам марбъл. Ляво. Ляво, дясно, ляво. Някой трябва да скочи. Добре, знам го целия път. Айде да го минавам. Мале, щях да се пребия! Мале, щях да се пребия спрями сърцето! Леле! Тази направи бъга на монстъра, човек. Останахме 4-ма. А, има един, който е в началото и не е тръгнал, ясно. Леле! Леле! То се умря! Кой го уби? Опа! Чакай, а, коя е жива? Една, дето още беше... Ми, дето я... Та има 76 победи, не знам въобще защо се опитваш. Коя? Точно тази, дето викаш, че постоянно се съживява. Не, не е тази. Е тази... Yeah. А, Хержен. Аз я бих на марбалите още. И това дето е с стъклата, пак не го мина. Така. Абе, тази другата май... Ето я дойде. Леле! И гарда е тука и... Congratulations on making it to the final game. To win the final game and claim your prize, you must manage to stand in the squid's head for 10 seconds or be the last player remaining. Stepping outside of the arena will get you eliminated. Good luck! Така. Бийте се! Бийте се! Айде да бийте се! Гледай ги! Оу, шит! Аз не съм си сложил ръцете. Тази спечели.
Не е спечелила. Ела бе! Ела! Аре де, защо няма удрям? Убих я! Така? Опа! Уби го тоя. Не знам дали трябваше. Давай, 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 давай. Бийте се, бийте се, бийте се. Не, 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 не. На малко съм. На малко съм. Гад мръсна. Това е най-ожесточената битка. Правена някога. Давай, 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 регенвай, регенвай. Защо и двете ме гонят? Разкарайте се! О, не. Не, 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 не. Човек, и двете ме гонят, не е честно! А така, сбийте се. Бийте се, бе. Добре. Убих я едно в едно съм. Тази си плати! Как се въз... как възкръсна? Добре, умря. Не удари ме в гръб. Не, ще умра! Умрях! Умрях! А, не, жив съм! О, не. О, не. Фродо! Умирам! Умирам! Тази, която си плащаше, ме убива сега! Аз я убих! Това не е честно! Това не е честно, тя възкръсна от мъртвите. Не ме интересува, ще бягам, ако трябва 10 минути или половин час, ще се регенна до края и ще я бия. Не ме интересува, няма да печели човек, който съм убил. Айде бе, Кати, бий я! Нали си българка? Павка! Ей, са ти, брах лайката! Айде! Лягай! Лягай! Бати назад. А, не ме интересува! Айде! Лека! Е, какво бе заслужена победа? Да, добре, че беше АФК. А, не ме интересува. Удри! Защо не ми дава победата? Добре, най-после. Пачките се броят. Четиринайсет хиляди и триста. Айде! Пачки по стотачки. Това коя победа ми беше? Я? Да, четвърта победа. 10 000... А, не ми е дал парите. Даде ми по-малко. Даде ми 7000. Това е измама. Това е измама. Добре, онова момиче, което бих намарабалите, беше наистина много нагло и поне според мен не заслужаваше да спечели, защото тя не правеше нищо през цялото време. И просто и така искаше да вземе победата. Все пак, аз успях да я открадна и спечелих. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.